Здравейте, момичета! Включваме се с нашият разговор. Спонтанен, импулсивен и интересен. Част от сериите, които решихме да започнем наскоро. И в епизод 2 ще си говорим за медитациите. Различните видове медитации от опит, от това, което личен опит, от това, което ние използваме, това, което знаем и всъщност защо ги намираме за важни, интересни и как успяваме да ги включим дори в нашите рутини като жени. Здравейте и от мен. Нещо любопитно, различно и странно, всъщност, но отново в посока женско здраве. А, Медитациите са нещо, за което често ви споделяме, когато говорим за начин на живот и за особено на тема справяне с стреса, който често ни залива в ежедневието ни. И от тази гледна точка, такъв вид практика от моята учителка знам, че е добре да сме привикнали да правим ежедневно, дори когато сме добре, за да може да имаме някаква котвичка, някакво пристанище, на където всъщност можем да а, стигнем, когато а, животът се случи и когато стане трудно. Тоест, когато сме в стабилно, спокойно състояние, е важно да изградим, имаме възможност, е важно да изградим и стабилизираме определен вид практика, до която да можем да прибегнем в моменти, когато ни е трудно, и на различните видове медитации са такъв вид практика, за които често ви говорим и решихме днес да ви споделим. Самата медитация в голяма степен в значението си има много голяма връзка с тишината. И то с онази вътрешна тишина, която да си позволим да й дадем пространство в собствените си съзнания. И дори когато, дори в началото мислите ще препускат, ще се главата все още в началото, особено за човек, който не е трениран, остава доста активна. Но медитацията е един вид също урок да наблюдаваме мислите си отстрани, като наблюдатели, а не като участници. И всъщност да разширяваме пространството между тях, докато се успокои съзнанието и става все по-голямо, все по-широко. И реално това е процес, който изисква много време да разберем кое работи за нас, да си позволим време не само да сме в тишина и да наблюдаваме мислите си, а да сме спокойни, да се чувстваме защитени, да се чувстваме в безопасност. В голяма степен нали, това е свързано и с едва ли не отстрани може да изглежда дори да му се сложи етикет бездействие или нали, мързел, стоиш сега в една точка и нищо не правиш. Това може да е нали, негативно от гледна точка на ам, обществото, в което живеем, как сме научени, се очаква от нас да сме активни и да произвеждаме неща постоянно. И реално, когато седнеш в тишина със себе си, тогава момента, в който може да изкочат мисли сега, аз вместо да взема да правя нещо друго, защото тук съм седнала или това ми стои като ангажимент и да препускат най-различни команди в съзнанието ни. Това всъщност е момента, в който да наблюдаваме съзнанието си, да се успокоим, да си дадем време за почивка и да помогнем наистина цялото си тяло, мозък, съзнание и нервна система наистина да живее и да усети единствено и само настоящия момент. Така че това са също техники за заземяване, за центриране, за както искате го наречете, има много думи, но те в основата си означават едно и също нещо. И всъщност медитациите в този им вид са нещо, което могат да ни помогнат да сме по-спокойни със себе си, в равновесие със себе си и да успокоим нервната система. Често обаче, особено хора, които не използват или не тренират съзнанието си или нямат внедрени медитация в рутините си, си представят много виш клас йоги, които стоят примерно с часове или с дни в тишина и в покой, което разбира се също е мастър на такъв тип учения, дори, защото то е свързано и с начина на мислене, но не само това е
медитацията и за това искаме да споделим и всъщност да обърнем внимание в този разговор, че имаме това, но не се плашете, че нали, не трябва да ви отблъсва като нещо. Аз, примерно, не мога да стоя сега мирна 5 часа или да в покой с тялото си. Има много разновидности на медитацията, които могат да ни помогнат дори и за бързо ежедневие, дори когато пътуваме, дори когато сме на работа, дори когато ни предстои изпит, задача, презентация пред екипа ни в работа, например. Има неща, които могат да помогнат в други вариации. И освен всъщност целенасочено успокояване и изпадане в тишина под някаква форма, това е и а, освен пребиваването в тишина, успокояването, намаляването на стреса, всъщност това е един вид себеизучаване и изследване. Тоест, изпадането в тази, позволяването на този покой, да изпаднеш в този покой и в тази тишина, всъщност един път като си го позволим, защото е доста трудно всъщност наистина ума ни да не да спре, ние да спрем да му обръщаме внимание на непрестанните а, обвинения, тревоги, нали, всичко, което се върти през него. Особено докато той не вижда как ние седим, както каза и Мишто, на едно място и нищо не вършим полезно. А, всъщност в момента, в който си позволим да пребиваваме в това пространство, това е момента, в който се познаваме отвътре и можем да си позволим и да изследваме тялото, да сканираме тялото за някакви дискомфорти, които изпитваме, защо ги изпитваме, да търсим по-надълбоко причината. Това е момента, който често ни е страх да си позволим. Освен от една страна, нали, този непрестанен препускащ ум, който ни повтаря действай, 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 защото иначе не ставаш, не си достатъчно добра, не си дава достатъчно. А, и всъщност, когато той се успокои, това е мястото и пространството да започнем да виждаме себе си, да виждаме от какво толкова се плашим, какво ни е страх. Това наистина може да ни плаши, да ни е трудно, от една страна да стоим мирно, от друга страна да спрем да обръщаме внимание на този поток непрекъснат от мисли. По темата с различните видове медитация, която искахме да отворим, всъщност от една страна, така може би лесния вариант, който повечето хора намират за лесен, е типа, който е водена медитация, в който някой а, ни води, ни помага с гласа си да насочва вниманието, което до някъде така заглушава, приглушава, успокоява препускащите ни мисли, защото все пак се концентрираме върху гласа на някой, който ни води. Естествено, пак може да мръднем, нали, докато ни се говори, да спрем да слушаме и пак да си влезем в нашите филми, в нашите приказки. Но това за мен беше и така първия вид медитация, който преживях аз. И наистина ми беше лесен и приятен. А, Последствие вече започнах да попадам, да ме намират други видове медитация. Другата, която всъщност съм практикувала, е това, което спомена и Мишто, която фактически се води медитация с мантра, при която вече наистина се стои в една поза, стои се в тишина и целта наистина е да се изчистят мислите, да се спрат, като за това в случая котвичката, която помага, е мантрата. Естествено, пак може да не се получава и да е трудно.
Но това са два вида медитация, които са любопитни за разучаване. Медитацията също може да включва, освен водене от към сюжет и история, може да включва водене от към дишане, кога и как да дишаме. Често те могат да имат различна структура с различен интензитет или вид дишане, или съответно звуци, било то думи или определени звуци, които се издават в определена част, също за да се подсили ам, усещането и в зависимост от целта и вече от специалиста, с който работим. В момента ми възниква един такъв спомен от преди много години на една от първите тип чи медитации, които правих, изискваха малко повече време да се стои. Имаше една дама нова в групата, която може би на 10-15 минута в абсолютна тишина и вече спокойствие започва по-задълбочената част на медитацията. И тази дама просто изведнъж скочи и каза: "О, не, това не е за мен, аз не горя калории." Дали си я представила някакъв друг тип йога или движение, не знам, но реално скочи, разсърди се и си тръгна много нали, гръмко и го помня, защото всички ние останалите, и аз самата бяхме в състояние, нали, на покойна тишина и изведнъж това е много рязко, разтърсващо. И всъщност, напускайки залата, учителката, която беше каза, с много, много такава топла, приятна и лека усмивка, каза: "Всъщност, може би тя най-много се нуждае от тази медитация. Нали, заради реакция, заради това, че не може да си позволи да остане в това състояние на тишина и идва, нали, не, не, аз просто съм дошла тук да горя калории или да правя нещо за тялото си или за съзнанието си, не съм дошла да стоя." Нали. Това беше много интересен пример за как всъщност наистина се изисква усилие да стоиш насаме със себе си. Независимо дали ще има история, която се придържаш към нея или обягваш, независимо дали ще успееш да се справиш с темпото на дишането или не, независимо дали си в началото нали, на пътешествието си или вече имаш някакъв опит с медитациите, най-голямото предизвикателство е наистина да останеш насаме със себе си, особено наистина ако успееш да отстраниш всички задачи, ако и притеснения, и остане наистина вътрешния глас, който е тихичък. И когато сме заети и забързани, не винаги успяваме да го чуем. Това са нещата, които не е задължително винаги да са само страхове или притеснения. Може да са силни пориви на неща, които искаме, но не си позволяваме. Неща, за които ако са ни толкова ценни и важни, но нямаме време за тях, много често не си позволяваме време за тях. Много често мозъка ги приема, нали, скърбим за нещо, което нямаме, дори то да е положително. Нали, не говорим само за загуба и за травма. Ако искам нещо силно да постигна, да имам, да мога, да му позволя време да разцъфти, но живота върви и не го отделям, емоцията много често, която се асоциира от, нали, съзнанието и мозъка, е скръб. И в такъв момент тази скръб може да излезе малко по-на повърхността и всъщност да е от една страна да не знаем какво да правим с това чувство. От друга страна, а, разбира се, предполагайки, че сме в защитена среда с специалист, който знае какво прави, могат да настъпят дори някакви емоции на страх, на желание дори за плачене, за проронена сълза. Така че другото нещо е, че не трябва да се чувстваме потиснати, несигурни и, нали, да потискаме тялото да изрази това, което започва да избликва малко повече на повърхността. И от една страна е чисто мисловния процес, за който само самите ние реално знаем какво се случва. Другото е, ако има някакви физически проявления, наистина да им дадем свобода да си излезнат и да се обърнем към себе си с много любов и признание и обич, че това всъщност е нормално и ни помага и е част от пътя, по който вървим, да познаем себе си и да сме в разбиране и в хармония с това, което се случва и вътре. За съжаление, много често всъщност потискаме тези пориви. От една страна, защото обществото ни налага някакви етикети за приемливо и неприемливо. И изпадаме в някакъв парадокс от една страна, когато сме в група, как ще го възприеме групата, как ще го възприемат другите, това сега приемливо ли е, дали не натоварвам, дали, нали, оглеждаме се в огледало в другите като в огледало.
От друга страна, пък ако сме сами, без подкрепата на специалист или в група, често ни е трудно да преминем през това. От една страна да достигнем до това състояние, от друга страна ни притеснява самото преминаване, може дори да ни е невъзможно в точката, в състоянието, в което сме, нали, до нивото, което сме като познания, да се преведем сами през... Към следващия слой. Да, и се получава един малко така парадоксален затворен кръг и е хубаво да намерим за себе си правилните стъпки. Това е много дълга работа, много продължителен процес, не е за един път. И в същото време може да е свързано и често и с страхове от гледна точка. При нас не съм готова да се сблъскам с тази тема сега. А, Когато сме в такъв тип състояние, особено говорим за по-дълбоките медитации или за водени от специалисти или съответно за тези, които се обхващат повече часове работа с специалист, ние не можем в такава степен да контролираме съзнанието, да кажем сега, тук ти можеш да мислиш и да анализираш и да робиш, тук не можеш. Така че наистина трябва с съзнание и смелост, особено ако става въпрос, говорим за тези по-сериозни, по-задълбочени. Иначе, разбира се, медитацията може да се използва и на ежедневно ниво, за да помогне да спаднат дори нивата на стрес. И в контекста пък на жените, ние като жени, а, това сме го споменавали в други разговори и презентации, че ако в първата условно половина на цикъла господарката е естрогена и нали, кралицата его, това, което ни води, това, което ни прави по-уверени, искащи внимание, социализиране, контакти и нали, в разцвета на енергията си едва ли не и на а, дори скоростта на работа и реализиране на идеи и проекти, то във втората част, след овулацията, вече нещата потъват и идва място на майката прогестерон, която ни прибира в пещерата. Реално това е времето, в което особено като жени, наистина се свързваме повече и с себе си, с природата. Космос има всякакви най-различни дори учения или дори религиозни спрямо различните видове религии, които дори някъде това се сравнява с, нали, примерно, връзка с други времена, пространства, така нататък. Наистина е много мистично и това е в голяма степен, нали, и заради силата ни, енергията и хормоните ни. И всъщност дори планиране на какви медитации, как да интегрираме в месеца може много да помогне. В ежедневието може да е нещо от рода на 10-15 минутки нали, центриране, дишане, успокояване, но пък в късна лутеална фаза една по-дълга медитация, която да ни свърже с вътрешния ни глас и със себе си, за да може да чуем какво се случва, наистина да разберем какво искаме истински, да останем насаме със себе си. Това време наистина предразполага за по-задълбочена работа на нас самите, с нас самите, което е много свързано с цикличността на нашата природа. Така че дори как медитираме, кога и какви неща избираме, също може да се планира в известна степен спрямо това какви са ни нуждите и кога имаме нужда наистина от успокояване, почивка и окротяване и кога всъщност наистина трябва да сме, нали, да яздим този дракон на нашата сила, енергия и нали, разцвет в месеца. Така че ако не сте се замислили, това е също един добър въпрос да си поставите за себе си и да помислите дали може нещо да се промени на база месеца. Фактически има дори, понеже това не го споменахме като вид, има дори такива медитации, които се водят динамични, движенчески медитации, които нямат връзка с седене и стоене на едно място, отново а, обръщане навътре, отново осъзнаване на вътрешното състояние, внимание към настоящия момент, към това какво се случва с тялото ни, но в движение. Така че това също е нещо любопитно, което може би си заслужава да проучите и да обмислите точно за тази първа фаза от цикъла, когато сме по-активни и имаме желание да горим калории
Или, нали, като цяло търсим нещо по-активно, но същевременно да се възползваме и от това осъзнаване и връщане навътре, което ни дава медитацията и успокояване, включително, естествено, освен движението, в такива практики са включени мантри, звукове, както спомена и Мишето, които подпомагат процеса, успокояват допълнително нервната система. И също нещо любопитно, което се струва да поручите. Има също и друг тип категория медитации, разделени от, дали групирани, примерно на база ам, каква форма са, как са структурирани. Може да е нещо, което засилва представата ни как всъщност да визуализираме картина определена за нещо. Разбира се, зависи от фокуса и от целта, но може да стимулира, примерно, визуалните ни способности, нали, подсъзнателно. Може да е нещо, което е малко по-кинестетично. Може да е медитация, която е на принципа на сканирането на тялото, така че да почувстваме всеки един било то мускулите или костите, минава се много по интересен начин, пак през главата, рамената, тялото надолу, през... Просто искам да ви обърна внимание, като видите, че съществуват всъщност и такъв тип медитации. Има много по-духовен тип, но има и такива, които са заземени, свързани с неща, които да си представяме, за да може да стигнем до определено нещо в зависимост от, нали, целта и принципа, на който са структурирани. Има медитации, които наистина са свързани с много любов, благодарност и разширяване на кръгозора ни. И може да целим различни неща с тях. Нали, често говорим за как да си помогнем да се успокоим в забързото ежедневие, да се дестресираме или да се свържем с вътрешния глас, но всъщност определена медитация може да ни служи като дори терапия, в зависимост от това как е структурирана, кой я води, каква е продължителността и какво цели. Специално този тип сканиране на тялото може да е много полезен при ако имаме определени болки или стегнатост в тялото или нещо просто. Има ни такива моменти, в които, нали, не че си болен или нещо, има просто нещо да те свърта и а, този тип медитации са също много полезни и също се свързват и с нещата, които говорим относно опознаване на тялото и симптомите, които дава, за да разберем къде е точно това нещо, което се случва и да му дадем име. Болка ли е, дали опъва, дали боцка, дали чувства някакво движение, дали е, къде точно е, движи ли се, какво се случва. И всъщност в голяма степен, ако успеем в такава дълбочина да опознаем тялото си и да разберем къде, какво се случва, един такъв тип преживяване мисловно всъщност може дори да замести обезболяващо в този момент, ако е нещо свързано с стягане, определен тип сензация в някои места. Така че много интересен експеримент. Може да звучи дори налудничево, но много често, особено когато нещо не ни е добре, или сме изневени, или напрегнати, или опъва и наболява, ние не му обръщаме внимание да разберем точно какво е то, къде е и всъщност да го оставим да премине през тялото. Разбира се, не говорим за сериозни състояния или винаги се консултирайте с специалист, ако особено има повторяемост на определени симптоми, нещо, което ви притеснява. Тук говорим за да си чувстваме тялото и да го изпълваме с живот цялостно. А от гледна точка пък на тези, които са с визуализиране на картина, те могат доста успешно да се използват за целеполагане от една страна, когато искаме да си избистрим нещо, да видим. Въобще като цяло, нали, този вид визуализации на определени неща, дали ще са цели, дали ще може дори да има интересни експерименти, които са провеждани, може дори да е тренировка. Може да си представяме да си визуализираме тренировка. И това, което в продължение на това, което Мишето всъщност каза за обезболяващото, фактически има изследвания върху групи хора, които едните са сложени да изпълняват определени упражнения за даден период от време, другата група нищо не прави.
да седи пред телевизора. И третата група си представя тренировката, която, която другите правят. И всъщност любопитното е, че се наблюдава промяна в мускулите. Физически, на физическо ниво. Има промяна на физическо ниво. Фактически, наистина мозъка ни изключително много ни влияе и на физическо ниво. Така че, колкото и отнесено и абстрактно да звучи, има експерименти в тази посока, любопитни, но най-малкото от гледна точка на наша лична практика, която да ни подкрепя в ежедневието ни, е нещо много ценно като инструмент, да подберем определен вид, който работи за нас, вид или видове, съобразени с нас, с цикъла ни, с характер, личност, динамика на личността ни, които всъщност в различните периоди от месеца като жени да ни подкрепят да преминаваме по-леко през ежедневието. Понеже Ваня спомена, че може би звучи абстрактно, за тези от вас, които се занимават до някъде, знаят за какво говорим, със сигурност, нали? Тези неща ще ви се сторят дори познати, но тези, които или не са започнали, са в началото, наистина звучи много абстрактно и малко сюрреалистично и това въобще как ще ми помогне и каква е моя целта. Докато има много научни доказателства, че чисто може да помогне на нервната система, на успокояването на различни системи и така нататък, то всъщност това, което наистина искаме да подчертаем, колко важно е как сами си закодираме съзнанието. Реално, ако сме в един постоянен цикъл на негативизъм и неприемане на самите себе си, аз днеска на нищо не приличам, този ден не ми върви, нареждат ми се само, нали, лоши неща, нямам мисли и цели, защото съм отчаяна и буквално само чудо може да ме спаси. Може да сте в трудна ситуация, може наистина да имате нужда от помощ от подадена ръка и може наистина да се събрали ситуации, нали, върволица от неща, които не са положителни или всъщност, нали, утежняват живота. Но това през каква призма и перспектива гледаме, наистина променя следствията от нещата, които правим. Еднакво илюзорно и несъществуващо е това ние да сме тежки и груби със себе си и, нали, да всяваме омраза към самите нас и с това пък да преувеличаваме от положителната гледна точка. Нали, и двете неща съществуват в еднакви паралелни реалности на нещо, което реално го няма. И това какъв е погледа ни и към нас съответно, после се отразява и на хората около нас или, нали, съответно на света. Има хора, които са доста саркастични или черногледи, независимо от ситуацията или от евентуално, нали, примерно, разговор за бъдещето, винаги биха видели по-скоро притесненията и негативите. Това не означава, че обективно това не е притеснение, което хипотетично е вероятно да се случи нещо от такова. Но колкото повече прекодираме себе си в положително, в светлина и в вярата в себе си, в това, че можем, в това, че сме достатъчни, в това, че сме достойни, в това, че заслужаваме да искаме нещо за себе си, за хората, които обичаме, за това, че макар с всичките си несъвършенства, колкото и банално да звучи, това е нашето тяло, което ще ни е дом за този живот и трябва не просто да го приемем, за да преминаваме през този живот, наистина с любов да подхождаме буквално тези медитации, упражнения, нали, наред с много останали неща, за които говорим като инструменти, те ни помагат да закодираме обратно неща, които било то сме научили, когато сме израствали от околни, от близки, от неща, които са ни казани. Често този постоянен негативен, така както, нали, на английски говорят чатър, нещо, което постоянно говори и шуми в главата ти, често това не са наши мисли и думи. Това са неща, които са прекачвани през годините. И колкото повече се търсим от тях и сме наистина благодарни, щастливи, изпълни, толкова повече нещата наистина се случват с лекота и се нарежат или дори нещо да не се случи по начина, по който искаме да се развие или целим или се стремим към нещо. Самата реакция е към света и към живота е друга. Реално всяко едно нещо, дори на най-елементарно битово ниво, не говоря за големите, нали, градиозни разочарования, но, например,
натискаш асансьора и да речем зе ти казваш ах. Или, примерно, отиваш в магазина, забравил си турбичката. Ах, всяко едно такова нещо, това е допълнително кортизол и стреси. Само ако се замислите за колко неща сме доволни в живота, на ежедневно ниво, без дори да включваме големите трудности и разочарования, всъщност всяко едно това нещо може да се превърне в щастие, в радост и в как го виждаме от положителната му страна и зависи само изцяло от нас вече, като големи хора, да, да преценим и изберем, да направим избор, всъщност през каква призма ние ще виждаме нещата и ще си живеем живота, за да може наистина да е още по-щастлив, пълноценен и зареждащ. Тогава е една каскада в обратния смисъл. Както говорим за нещастието като спирала, която ни дърпа надолу, в този случай говоря за обратно, което е една каскада, която ни повдига и реално наистина няма връх и таван. Не съществува нещо, което да ни ограничава колко щастливи може да сме. Същевременно, за да можем да направим избора, е важно да сме се понаблюдавали и да сме си дали пространство, да сме се научили всъщност да се отдръпваме и да чуваме и да оценяваме себе си и настоящия момент през очите на безпристрастния наблюдател, който най-често, нали, търсим в медитацията и в йога, това да погледнем отстрани, да можем да погледнем отстрани и колкото повече всъщност го практикуваме самостоятелно със себе си, толкова по-лесно започваме да го прилагаме въобще в ежедневието си и спиралата нагоре става по-лесна и приложима. И в този ред вече може би да се ориентираме към финал. Следващото събитие, което всъщност подготвяме и работим по него, ще се разпростре върху 3 месеца и е до голяма степен свързани с нещата, които говорим. Ще има медитации, но ще има и всъщност как да си помогнем да си чуем вътрешния глас, как да структурираме цели, как да приоритизираме, как да живеем пълноценно като жени, как да си структурираме идеите, желанията и целите за следващата година, точно в периода на равносметка. И сме включили различни видове инструменти, които да помогнат на различните видове хора, защото всеки от нас се нуждае от различен тип информация и структура, за да може да премине през това, което се случва в съзнанието и в живота. Но така че ще се радваме да ви видим и наистина е нещо, което ако особено нали, се обърнете с внимание и с интерес, може да е трансформиращо от гледна точка на отговаряне на някои въпроси, които може би се задавате от дълго време. Така че ще си направим една женска работилничка дори. Няма да е тип прекалено нали, тежки презентации. По-скоро работилничка с разговори, с упражнения, с предизвикателства, за да може да успеем да преминем поне един слой по-навътре. Това е всъщност формата, в който сме ви избрали да ви представим два вида от тези медитации, за които ви поразказахме. Днес водените медитации и медитациите с мантра в тишина. Ако имате въпроси или коментари, ще се радваме да ги оставите като коментар под видеото. Оставаме на среща. Ако нещо ви е любопитно, искате да зададете като въпрос, ако нещо не ви е станало ясно, сме на среща и ще подготвим епизод 3. Както и какво още искате да чуете от нас като Както и да. теми. Да. Да, какво ви е любопитно. До скоро, момичета! До скоро!